Здравейте хора, аз съм Елрод Подолмен и в този клип ще ви покажа как да си смените иконата на папка. За тази цел ще ви трябва една обикновена папка. Така. След което цъквате десен бутон на свойства и отивате на персонализиране, смяна на иконата. И тук си избирате, има даже и невидима, нали, икона. Ето, и папката ви е невидима, само че се виждат надписите. Персонализиране, смяна на иконата, може да направите такава. И ето. Обаче, вътре папката си е както обикновените папки. Ето, вижте. Така може да се оправите от свойства, персонализиране, смяна на иконата и обикновена папка. Така. Също така може да се сменя иконата на Google, само че тук от пряк път и смяна на иконата. Ето виждате тая и тая. Но аз няма да се сменям. Това беше от мен. Дано да съм ви помогнал. И чао!